Здравейте, драги слушатели! Днес е събота, сравнително топло време за сутрин в 9 часа. За да стигнеш до Бунусист, близо до НСС, си изключително голямо предизвикателство. Път е изключително дълъг. И това е. Драги слушатели, днес е събота. Времето е изключително топло за сутрин рано. За да стигнеш до НСС, по-скоро до Бунусист, е изключително предизвикателство. Едва стане в седмицата, за да успея да стигна до тук. Днес аз съм тук, за да отразя едно от важните събития, случващи се на около известно време около НСС. Става на въпрос за футболния турнир, който се организира. Няколко човека от поток журналистика ще имат участие в него. И това е изключително важно нещо, което трябва да се отрази. За щастие знам много подробности около събитието, но тъй като не съм все още квалифициран журналист в спорта, не мога да ви ги обясня. Очаквайте ексклузивни интервюта с водещите и също така участници, хора от публиката и най-вече лидерите на отбора. Старторите все още не са определени, но има време това да се случи. Очаквайте още подробности с времето. Здравейте, в полувремето сме тук. Върните почитатели на поп-фолк културата и на музикалния спорт са тук. Нашите се справят много добре, особено Емо. В екипа са Иван, Емо, Стойно, Жоро, Брадата и Колектив. Представят успешно журналистите и показват, че наистина спорта не е нашето първо призвание. Калина, като най-близък почитател на нашия тим, ще разкаже малко повече подробности. Чухте подробностите. Ето и Ивето, която просто е залисана в успешното ни представяне. Какво казва? Впечатление. Много добре играеш. Жалко, че за сега головете са само 6. 6 в първото полувреме, със сигурност се изравнат нещата. Вече топката влиза в ефир. До скоро. В момента сме във втората част на матча. Борбата продължава. Иван умело там бута топката, обаче другите са по-големи от нас при всички положения. Просто на този майн схемата или тактиката е по-добра. Като колектив нашия отбор е сравнително добър. Емо малко сдава багажа, но той си казва, че като пие сутрин кафе и после му е трудно да се движи много подвижно и еластично. Ванката справя супер добре, неговата турска гидка, специално защото с турския чарспорт от столицата в Турция го подкрепя всячески. И много фенове, много плакати, транспаранти и подробности в игрището. Остават последни 10 минути, в които Иван има възможност да вкара. Общо взето с Жоро, Брадата и Стойно се борят, кой да вземе топката да навре само с другата врата, но нещата не винаги се получават както се искат. За повече подробности в финала с ексклузивни интервюта.